Хай гайс, приятели, здравейте, как сте? Искам да ви кажа, че тези клипови, които ги качвам на Светът на ванката, много ви харесват и има доста гледаемост, за което съм много благодарен и what the fuck? Опа. Сори, извинявайте. Исках да ви кажа само дали да качвам още, да продължавам да качвам такива видеа. Нали те ви харесват, знам. Имаше на единия клип 300 гледания и 100 споделяния, за което много ви благодаря. И очаквайте още много клипове, такива хубави. Да.